Разбрали сте си кой нашите хора, вашите хора, кой крути? Е, не, не сме се разбрали. Не сме се разбрали, нека мине изслушването и ще видим. Има 17 кандидати за 11 места. Не сте се разбрали с ГЕРБ? Не сме се разбрали. Господин Миков, сам съм. Доволен ли сте от представянето на вашия кандидат, господин Рашков? Да. Да. И така, въпреки твърдия му тон, въпреки поточилото си изслушване, което трябваше да бъде не повече от 20 минути, пък стана на 50 и кусор минути. Аз не съм му засичал. Имаше въпроси, имаше интерес. Това показател ли за добро представяне? Вижте, нека да не давам оценка, има достатъчно членове на комисията народни представители. Аз мисля, че Бойко Рашков има изключително чувство. Вие защо не доволен? Не искам да чуя вашата, защото вие лично сте го предложили. Аз след като съм го предложил, аз едва ли ще формирам мнението си от това изслушване. Аз познавам Рашков от дълги години. Да. Имаше ли въпрос, който не получи договор, но беше зададен всъщност тези редуцираните въпроси или пък някой от друг въпрос? Аз мисля, че има народни представители от всички парламентарни групи, които могат да задават въпроси, редуцирани, нередуцирани, всякакви. Втори и третия въпрос е доколко могат да се използва процедурата по задаване на въпроси за лични пикантерии, защото и това го има. Може да се задават въпроси на един кандидат, за да бъде дискредитиран по определен начин. Надявам се, че няма да се превърне в това тази процедура. Ама трябва и това, защо? Трябва. Тия въпроси се задават и от медиите, от неправителствения сектор. Но добре, пак, ако трябва да се задават, къде се ще се отговарят тези въпроси? Само секунда. Трябва да се държи сметка, че всеки отделен кандидат не е Висшия съдебен съвет. И тази процедура достатъчно така, даже аз мислех прекалено така драматизирана. Не знам дали всички кандидати ще минат през такава процедура. Интересно ми е на събранията на магистратите дали ще могат по такъв начин да влезат в такъв тип детайли, толкова часа да изслушват и след това да вземат решение, защото и той въпрос стои. Присъстват членовете по право на Висшия съдебен съвет. Те не са минали през такава процедура. Въобще, нека да има равна мяра. Казвате, че трябва да се зададат тия въпроси за фамилните кланове в правото. Къде е място да се отговарят, ако не тук? Къде можем да получим отговор на този въпрос? Какво значи фамилните кланове? И това, което господин Василев зададе като въпрос. Един кандидат е примерно прокурор, жена му е нотариус, дъщеря му е съдия. Дъщеря му е спечелила конкурс, когато той не е имал никакви позиции. Аз мисля, че всеки от кандидатите трябва да има един ясен отговор. Когато става въпрос за мои близки, аз няма да участвам в гласуването и да влияя по никакъв начин. Иначе голяма част от магистраците, съдии, прокурори, адвокати са по някакъв начин в семейни отношения. Естествено, биологично същото е при лекарите. Същото се случва и в МВР. Същото се случва понякога и в журналистическото съсловие, макар че по-рядко. Няма нищо лошо това, господин Миков. Въпросът е защо се притесняват кандидатите от тези въпроси. Какво лошо ще се притесняват? Те ли казаха, че се притесняват? Той самия. Рашков беше така доста, дори госпожа Фидосова не беше разговорна. Че има такива въпроси, изчета ги за некоректно. Не, аз смятах, че е некоректно да караш някого да се кълне в децата си, нищо, че му е правил преди. Смятам, че това е много грозно. Всичко останало няма проблем. Трето,